И така там, някога много-много отдавна, в едно руско село, живеели момък на име Ванюша и неговата майка. Моят Ванюша е най-добрия работен и умен момък в нашето село. В нашето село ли казах? Ами, Ванюша е най-добрия работен и умен момък на цялата земя. А може би и отвъд нея. Ето, през прозореца виждам, той вече се прибира от дома с наръч дърва в ръка. Майко, майчице, излез. Ела да видиш, донесох ти дърва за цяла зима и брашно ти смлях. Е, сега вече мога да те оставя. Да ме оставиш? Къде ще ходиш, синко? Решил съм да се женя. Добре си решил. С нашата съседка Машенка сте лика при лика. Мамо, верно ли е това, което казват хората? Че съм бил най-хубавият, най-работния и умен момък в селото. Верно е. И то не е само в нашето село. Ето, виждаш ли? Значи... Значи трябва да намеря жена, каквато няма друга по света. Машенка оплита за половин час три чифта чорапи. Истията ѝ се сваряват пет пъти по-бързо, отколкото на другите моми. И е толкова учена, че научи на чет мое писмо бабичките в селото. А това съвсем не е лесна работа. Не, не, не. Да, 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 но тя е селско момиче. А аз искам царска дъщеря. <сълтъл> А, какво ни дойде до главата? Да, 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 да. Само царската дъщеря ще ми е лика прилика. Ох, ох, ох. Ами, дали тя ще те иска, сине? Ще ме иска, то се знае. Е, стягай се, майко. Ще дойда да те взема за сватбата с златна каляска. Впрегната в три в бели коне. А, ще ме прекараш ли през цялото село, така че... Всички да ме видят. Три пъти ще обиколим селото. Тогава веднага ще ти стегна за път. Ванюша! Ванюша! Поклон, църкиньо. А, наречеме църкиня. А, Машенка, ти ли си? Аз пък така се размечтах, че... А, добре, добре, че се обадите да се сбогуваме. Заминаваш? Защо? Къде? Кога? За колко време? Ще се върна чак за сватбата. Сватбата? А, нашата сватба. Ох, когато се върнеш, няма да познаеш селото. Ще прилича на кит на градина, навсякъде ще засадят цветя. Когато съм радостна, аз винаги съдя цветя, много цветя. Чудесно. Чудесно. Така се полага за сватбата на царкиня. И понеже си добро момиче Машенка, аз ще ти отредя първото място. Ще се на трапезата, ей така. В средата, то се знае, аз и царската дъщеря. Отляво царя, отясно майка ми. А ти първа не. Каква царска дъщеря? За каква царска дъщеря говориш? Как, за каква? За тази, за която ще се оженя. А. а как се казва и аз още не знае. А, а. Царска дъщеря. Горката аз. Е -е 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 -е. Какви сте вие, жените? Не само се смеете от радост, ами и плачете. Добро, момиче си ти, Машенка. Добро. Жалко само, че си селско. Но... Хайде, с а, Тръгна. Ще се жени за царска дъщеря. Ах, колко ми е мъчно. Сега ще заплача още по-силно и няма да мога да се спра. От сълзите ми ще стане солено езеро и ще погълне селото. Ей, колко пъти извървях. И реки, и планини минах. Ха, на къде ли води тази пътека? Ха, тук има някаква табелка. Какво ли пише на нея? В това царство живее най-красивата от всички царски дъщери. Ха, ето, тази ще взема. Тя е за мен. А, къде е двореца? Ще попитам. Ей, онзи човек там. Ха, смешен човек. Стои на едно място, вирнал нос към небето. Ей! Ей, човече, защо си вирнал нос? Защото съм царедворец и слуга. И другите ми завиждат за това че как може хем царедворец, хем слуга. То си е така. Царедворецът е слуга и слугата е царедворец, защото знае и вижда неща, които друг не вижда. А верно ли е, че тук живее най-красивата от всички царски дъщери? Що ми е написано, значи е верно. И верно е след като е написано. Тогава да не губим време. Води при царската дъщеря. И дума да не става. Царят забрани да водим при нея разни търговци и шивачи. Нито съм търговец, нито съм шивач. Аз съм жених. Защо не каза веднага? Царят е наредил веднага да завеждам всеки жених в двореца. Води ме. Аз съм готов. Само едно да знаеш. Към църкинята няма да вдигаш очи. Е, как така да не вдигам? Хубостта й може да те заслепи. Аз само с едното око ще погледна. Ние на село е един кон, като си купуваме, си отваряме очите на четири. А ти искаш, хичи да не погледна бъдещата си жена. Това е царска заповед. Е, може да я погледнеш само в огледало. А, виж, така може. А сега, следвай ме. Това красота е този дворец. И навсякъде е. Огледала, огледала. А, а там една врата се отваря. Църкинята, виждаме в огледалото. Ах, колко е красива! Така е. Не съм чул до сега някой да каже, че е видял грозна царска дъщеря. Но не стой като пън, поклони се ниско. Поклон, красива царкиньо. Какво носиш, търговецо? Аз не съм търговец. А, какъв си? Искам търговец. Защо ти е пък търговец, не мога да разбера. Ми да си купя нова рокличка, нов най си обувки, да съм още по-хубавичка и по-прекрасничка. Че нали си царска дъщеря? Нямаш ли си рокли? Не, имам, но съм малко. Само 1350 роклички, 1500 чифта обувчета и 3000 гирданчета. Е, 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 какво? С тях 10 села като нашето можеш да облечеш и обуеш. Но ти, ти не ми каза какво ми носиш. Аз не съм търговец. Аз съм жених. А, а къде са даровете ти тогава? Та ти бедна ли си, че искаш дарове? Няма бедна царска дъщеря. Щом свърша жълтичките в хазната и баща ми веднага заповядва да съберат нови от хората. Но винаги е добре да има повече дарове. Слушай, не мога повече да стоя така наверен. Ще те погледна. А, моята хубост ще те ослепи. Не дей, гледай ме само в огледалото. Аз с едното око ще те погледната каквото ще и да става. Майко, майчице. А от възхищение призовава дори майка си. Знаех, че ще ме намериш хубавичка. Но чакай, чакай да видиш общитата ми с бисери рокличка. Олеле, второ такова грозилище не съм виждал. А, сега ми е ясно. Навсякъде сложили криви огледала. Тях обикновените хора изглеждат безобразни, а грозните, грозните изглеждат прекрасни. Само, че аз няма да живея с огледала, аз с невеста. С Богом! Стой! Стой, не си отивай! Не, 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 братко, не можеш да ме спреш. Един жених намерихме и той си отива. Отивам си. То се знае. Отивам да търся друга царска дъщеря. Ех, лесно се отървах от грозната. И толкова бързах, че не усетих колко път изминах. Къде ли се намирам? Е, но на това дърво виждам табелка. Тук живее... Най-работната от всички царски дъщери. Красива невеста не намерих, но поне работната е. Хей, момко, къде си се запътил? Отивам при царската дъщеря. На мен ми трябва работна жена. Царят ще я даде само на такъв, който е работен и за двама. Аз съм работен за трима. Ако искаш да се хварим на облок, ще почнем двамата теб да копаем едно лоси И който пръв го изкопае. Да Тилот ли си, тази сутрин са ми подострили ногтите? Как така ще копая лоси? Такава работа не приляга на царе дворец. Така ли? А каква работа приляга? Да подслушвам на вратите и да донася на царя кой каква работа е свършил. Абе, защо си губиш времето? Най-добре направо влез при царската дъщеря. Ето, от тук е пътя. И този дворец си губива. А, а тази врата сигурно води към стаята на царската дъщеря. А! О, какво е това? А, защо са наредени тези пухини душеци един върху друг? А, и какво лежи и пъшка върху тях? А, а горката, горката. Сигурно ги е напълнила с пухи, и сега ги шие. Ей, църкиньо, защо охкаш? Защото няма кой да се прозее вместо мен. А, сигурно си уморена, а? от много работа. Аз, юначе, съм родена, уморена. И това не бях чувал до сега. Че какво правиш по цял ден? Лежа и ям. И ям и лежа. Остата ми все работи, работи. Ох, Ох, пак съм гладна. Ох, пак ми се спи. Да вярвам ли на очите си? От тавана се спуща поднос, а на подноса медени питки. Медени питки обичам. Мислиш ли, че е лесно да се протегна към тях? Защо не влизат сами в устата ми? А сама ли си месила питките? Сама ли си ги хвърляла в пеща? Какви глупости говориш? Питките растат по дърветата. <същи> Майко, майчице... Може и да не е по дърветата. А, а, да, да, да... <същи> Сетих се. Питките растат по храстите. Излагали се oh, те. <същат> Жадна съм. Да <същат> <същат> вярвам ли на очите си? От тавана се спуща самовар? Значи, чай пиеш, а? Звучка захар ли? Mm. Сега ще ми спуснат за захарта. Голяма боца. Ближа си от нея колкото си иска. А какво умееш да правиш сама? Плетеш ли, шиеш ли? А, аз съм царска дъщеря. А не си ли приготвила за сватбата си пухини завивки? Одеяла? Възглавници? А, те ще ми убиват. Как спиш тогава? А, -а, -а аз и имам, иначе една стая пълна с пух. Доспили ми се и ме занесат в нея, а гмурна си си спя, спя, по три-четири дни, може и повече. Не, ти не си за мен. О, хуморена съм. А -а -а. Свими се. Отнесете ме да. Спя. С Богом, стой! Къде отиваш? Тази царска дъщеря не е за мен. А каква е за теб? Знаем аз каква? Хубава. Работна. Тогава на добър ти час. Добре, че не ме накараха. На сила да се оженя за нея. Ох, така се оплаших да не ме оженят на сила, че не усетих колко път минах. Ето ме вече и в друго царство. Широк бял път води към него. А край пътя голямата белка. Ха. Тук живее най-умната от всички царски дъщери. Ето, тази е за мене. Аз съм по умните. Ха, но какъв е този човек, дето седи на онзи камък? Е! Е, човече! Здравей! Ха, мълчи! Ням ли си? Глух ли си, бе, човече? Не съм глух, но мисля. Царската дъщеря ми постави тежка задача да реша колко е нула по нула. Ех, пак нула, то се знае. А тя често ли ви дава такива задачи? Постоянно. Царят се е видял в чудо. Не е лесно да имаш умна дъщеря. А да но си намери някой момък да я вземе за жена, защото иначе всички ще се побъркаме от много ум. Многото уме като прилепчива болест, докато се усетиш и те хванала. А глупостта не е ли като прилепчива болест? А, може и да е, но от нея глава не боли и никой не те мрази. Всички те обичат най-много да ти рекат, е, горкичкият, колко е глупав, и да ти помогнат. А видял ли си някой да помага на умния, все той трябва да помага на другите. Слушай, веднага ме заведи при царската дъщеря. Вие в двореца може да се боите от ума. А ние на село отдаваме почет на умника. И затова искам да се оженя за вашата царска дъщеря. Така кажи, веднага ще ти заведа при нея. Да, и този дворец си го бива. А, а унази седналата до прозореца трябва да е царската дъщеря. Тя тя, тя ще, то се знае. Има коронка и рамки от очила на носа. Около нея все книги, книги, каква умница. Добър ден. Добър ден най-умна от всички царски дъщери. Дошъл съм да се оженя за теб. Умно си решил. Тук ми е вече скучно. А, а защо подпираш челото си с пръст? А, главата ми е натежала от много. Момко, да я подпирам да не падне. И очила виждам носиш. А, нищо, аз така ще те взема. Но защо са ти рамките без стъкла? А, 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 я кажи, Мамко, рамката ли прави очилата или очилата рамката? Може ли стъкла без рамка? може. Значи може рамка да стъпва. Как го измисли? Това е защото съм най-умната от всички. Цели три месеца мислих и го измислих. А пък аз си помислих, че очелата са за четене. Умръзна ми вече да чета. Като се оженим и те заведа на село, ще учиш децата на четмо и писмо. -ха -ха. Мога да ги науча на най-хубавите букви на света. Ми и ти. Ама ти побърка ли се? Такива букви няма. Как да няма? Слушай, ти да не си неграмотна. Е Я го ти, обижда. Аз съм грамотна. По-грамотна и от царя, защото зная цели две букви. Какво? Само две букви знаеш? Децата ще ти се смеят. Всички ми завиждат за тия букви. Те са най-прекрасните в целия свят. Ми и ти. Буквите на моето име и презиме. Мили три са Ирбитивна. Значи други букви не знаеш? Други букви, освен тези, няма и не трябва да има. Mm -hmm. Ти си лош, Ти си жесток! Ти си непоносим! Слуга, отведи го! Махни го! Вън! Вън, докато не е дошъл царя! Защо? Ще ме убили? По-лошо, момко. Ще те застави да я вземеш за жена. Как? Тя не е за мен. А каква е за теб? Някоя и хубава, и работна, и умна. Ах, само една такава познавам. Машенька, как не се сетих по-рано за нея. Машенька. Машенка! Ванюша! Ванюша, къде е царската дъщеря? Ти си по-добра от царска дъщеря, Машенка. Ах, каква голяма сватба ще вдигнем. Голяма и весела. Най-веселата в света. А мен, разказвачът на приказки, ще поканите ли? То се знае, то се знае. А за децата ще има бомбони, шарени, всякакви. Заповядайте всички! Заповядайте всички!